Видя ли каква снимка си качи във Фейсбука? Стой само да ти я покажа, ще умреш от смях. Виж го, това е колата на Ванката, приземил се е саксият от балкона на Петрови отгоре и сега стои украсена с мушката някакви. Гледай колко лайкове имам вече. Ама чукай на дърво, че това сигурно не е готино да ти се случи. Дай да отидем до колата и ние да се снимаме с Цветето, да викнем и Петрова да дойде, че каквото е страшилище, ще видиш лайкове. Абе ти, чакай, че той идва. Тук сте. На какво се смеете толкова? Дайте Нищо. Дайте да видя, да. На моите снимка ли се смеете, бе? Стига се шегували с това. Знаете ли какво ми е на мене? Какво ти е, бе? Какво ми е? Новия ми скейт отиде, парите трябва да ги дам заради тази тъпа саксия. Защо да отират, нали? За колата е застрахована, застрахователя ще си плати, не вашите. Скейта никой няма да ти го закача. Знам ли дали е застрахована колата? Ти пък какво знаеш, нали? Гражданската е задължителна. Аз се ти, имате ли един такъв зелен стикер? Чакай, сега ще приближим на снимката с мушкатото да се види дали има на предното стъкло. Вие какво разбирате за застраховки? Като има гражданска, тя не ти върши работа в случая. Тя ако се ударил в друга кола, катастрофа е станала, т.е. и парите отиват не за теб, а за пострадали от теб. Виж сега, ако имате каско... Да, наистина каското беше, ако нещо се случи на твоята кола и каско да имат вашите, дали застрахователите ще платят за поправка на колата, защото там е паднала саксията на Петрови. Ти какво четеш? Проверявам в онзи сайт какво пише за застраховките. Само се чуя дали тази саксия за какво ще мине. Удар от падащ предмет или умишлено злодеяние на Петрова. Я да видим какво ще има. Здравейте, аз съм Роси. Чудесно е, че открихте нашия сайт, защото е важно да се научите как да управлявате личните си финанси още докато сте млади. Така ще може да водите много по-удовлетворяващ ви живот. Моят живот, моите финанси. Застраховане и рискове. Никой не обича неприятностите. Избягваме да мислим за саксии върху колата, тежки инциденти, увредени коли, протекло жилище. Но тези неща могат да се случат на всеки от нас. Риск винаги има. В застраховането риск означава вероятността да се случи дадено събитие, което да ви причини загуби. Загуба на живот, загуба на трудоспособност, загуба на доход, загуба или повреждане на имущество и други. Застраховките са начин да се справите финансово с последиците от тези тежки събития. Действително, застраховката носи спокойствие. Нали в случай на събитие, застрахователят ви изплаща обезщетение. Работата е там, че този риск, неблагоприятното събитие, трябва да е включен в застраховката, т.е. да е покрит риск. В противен случай може да се окаже, че нямате право на обезщетение. Затова, когато си правите застраховка, е много важно да проверите какви рискове включва застрахователното покритие. Обикновено се предлага основен пакет рискове по дадена застраховка, а вие можете да добавяте допълнителни, по ваша преценка. Проверете и колко ще ви струва това. Добавянето на рискове също има цена, но пък ви дава повече сигурност. Когато става въпрос за имущество, например, определянето на размера на обезщетението се прави въз основа на оценка на щетите. Тя, от своя страна, се прави от вещи лица на застрахователя. Разбира се, преди това трябва да сте декларирали застрахователното събитие според изискванията на полицата ви. Размерът на обезщетението зависи и от друго – от лимита на отговорност по дадения риск. Лимитът на отговорност е максималният размер на обезщетението, което застрахователят може да плати по дадена полица или риск по полица. Тази сума служи като основа за изчисляване на застрахователното плащане, но няма как то да превишава сумата по лимита. При големи щети, разликата ще остане за ваша сметка. Какво на практика означава това? Да речем, имате имуществена застраховка с лимит по пожар до 10 000 лева. И за съжаление става пожар. Щетите са големи. Да оправите всичко ви излиза 15 000 лева. Застрахователят обаче ще ви плати максимум 10 000 лева, толкова колкото е лимитът по застраховката. Рискове без лимитна отговорност. Тогава няма максимална сума на обезщетение по полицата. Премията е цената на застраховката. Размерът й зависи от много фактори. Колко и какви са покритите рискове, има ли и какви са лимитите на отговорност и така нататък. Затова, когато избирате сред различни оферти за дадена застраховка, не се спирайте веднага на най-евтината. Например, имате два варианта за застраховка на апартамент – за 20 и 50 лева. Разликата може да идва от включения в по-скъпата риск от земетресение или друг риск. Действително има огромно разнообразие на видовете застраховки.
Най-популярно е делението на общо застраховане и живото застраховане. Общото застраховане се отнася до движимото и недвижимото имущество. Към него се числи и застраховането на отговорност за имуществени или неимуществени вреди, нанесени на трети лица, например застраховка гражданска отговорност на автомобилистите. Друг основен дял е живото застраховането. То представлява застраховане на риска от настъпване на различни тежки събития, загуба на живот, здравословни проблеми с тежки последици или пък на не толкова тежки, например женитба. Има женитбени, детски, рентни, животозастраховки и други. Като застраховате вашия живот и здраве, вие осигурявате финансова защита на хората, които са зависими от вашите доходи, а и на вас лично. Неприятните събития са част от живота, макар и нежелана, нечакана, но подходящите застраховки дават възможност да се преодолеят финансовите загуби, които тези събития носят в резултат. Затова често се казва, че застраховането означава също спокойствие и защита в ценното на нашия живот. Даже не ми се мисли за такива неща, за тези неприятните. Не ти се мисли, но ако имаш деца и нещо се случи с теб, вярно страшно да си го помислиш, но поне като имаш застраховка, знаеш, че ще имат пари. Баща ми има такава нещо, обясняваше на майка ми, че дори да му се случи нещо, парите поне ще стигнат поне докато завърши. Гледай какво стана. Тръгнах от колата на ванката, а къде стигнахме? Видове застраховки, лимити, рискове. Да бе, ама има смисъл. Вярно, трябва да се мисли и преценява каква застраховка ти трябва. Но пък няма да се чудиш откъде да вземеш пари, ако стане нещо. Не е достатъчно само да чухнеш на дърво.